видео ще снимам на Майнкрафт. Така ще започнем Survival свят. Се казва Survival Whitey. Така, normal. Влезнах на света. Ще го играем по така. Ще правим един лекчър спидрън горе-долу. Няма да го развиваме този свят много. Просто така. Ще видам, може ще се качим тази хуйня. Ето наистина заедно. Знам, че това ми е прекалено шумно. Така е бързо. Неправилно. Така браво, в принцип се по-така. Значи, да, това е. Между другото, забравих да спомена в началото, ще го играем малък чънк. В момента колко чънка съм? 7, да, ще го направя на 12. Да, 7. Могли. Правим на 6. Така. Стигнахме сега, нека да си направим. Изкопавам тези въглища. Чувам месото, няма къде да си изпече само. Мисля, че ако копаем с въглища ще ни стигнат. Даже са много. Между другото, пишете долу в коментарите дали на вас ви харесва както сме в карантина вече.
си направя инструменти. Значи... Забравя да щупя. Имаме лава ключе. Ето между другото играм на 14.4. Не играя на снапшота. Ти си занимаваш. Заминаваш, да. Така. Ето също направя. Тямо да ги убием. Добре, трябва ни доста храна. Ще убия те там крави. И с кожа, която ми дадат, се обликам. Важното е да намеря село. Защото айрон в селото много лесно се фарми айрон. Да се набера от към малко кабелстон. Така. Станаха така. Какво ще да правя? Да. Ще изпочвам тези. Може да между време си направя. Ето. Да сме готови. Ето да ми трябва. Някакво дълго ми трябва. Горе-долу като съм в пещера. Или ме слушат нещата да имам с какво си направя. Ключки и въгли, например. Така. Защо ще ми стигнат? Да, мислиш повече поне към... Пилката не ми си схоби брадвата. Ще бъде няма да спара нещо като къща. Ще бъде някакво лекичко за спидран. Ще направим спидран, така да кажем. Като ви трябва да се изпие повече. Тях ми са само добре, но болно става. Това време ще ми трябва доста къмък. Едва ли ще съм такъв лукер?
Ще е възможно да отпадки. Нека файра да намеря. Ще съм много нагоре. После как се изкачвам? Ще е много интересно. Аз намерих въглища. Ще продължавам само долу. Няма да оцеля лава, още се го вярвам. Трябват ми 8. Да, 8. Осем лаяна. Айде дай. Ето и лаяна. Не се чупи. Не се чупи. Се чупи. Колко набрахме? 8. Имам тук да спича. Трябва да ставаме. Почваме си. Кълскам се това. Все пак тъмнат и не е политика. И близко съм. Не. И такъв океан не съм виждал никога. Добре, ми трябва повече всичко да се изпека, слагам. Айде да се почне. Може да ще стърпа. Първо да иде сутия, да не се спомня да това. На добра дестинация съм. Всички някакви. Представим нещо. Дай ми още много. Така вече имаме кухня. Нещо ми трябва храна с брашно. Добре, ще става. Така, между другото, честит първи сняг на всички, които са в София. Ако при вас вали да е. Защото actually при мен вали. Не, в момента не вали, някъде към 2 часа. В момента не вали, но доста е наваляло. Така... Всичко направихме, значи... Сега... Сега не да където е късно. Това е само напред. Така. Извинете ме.
Така явно скоро няма да намерим. Да се услужи така. Скоро сигурно ще намерим. Тогава ще свърши клипа, хора. Ще потърся още малко. Намерих Ocean Monument. Ще питам да не ме ударят и друг. Да не ме ударят. Ето и островчета на което ще изпълним целият пясък. Така. Защото ще видите по-нататък. Ще има доста части на това. Ще видите по-нататък. Защо не е този пясък? Ще е като ви изненада. Точно това е един стар пясък. Така. Мисля, че така тук са нужно само да не стане грозно прекалено. Да. Оп. И тук ще е грозно да ги изкопаем. Мисля, ето тук да се сложа кракените, да се сложа печката. Няма да ще ти пиша тези неща. През това време ще... Не. Е така да кажем, ще са дъвечки. Чете, мисля. Тя се 28 точка. Значи ще живеем до студио Монумент, ето там. Добре, защо съм това? И това ще поставя. Чул съм как. Добре. Извини, свечваме ги тези. Аз си казвам аутото и това ще скипа. Това е хора, това ще от мене за клипа, долу линк, в описанието ще има линк за канала на един мой приятел, абонирайте се за него. Също така лайкнете, subscribe също, помогнете ми долу в коментарите с какво мога да си подобра, дали слабо се чувам, дали се чувам силно, дали въобще не се чувам, дали лаги и всичко, дали такива подобни. Задавайте ми въпроси, скоро ще правя Q&A, ако имам достатъчно въпроса, към 10-15 въпроса. И ще правя Q&A. И това ще отсъвъря. Това ще го чуква, защото много ме дразни. Ще ви допълня. Това ще го... Е така хубаво. Е така добре, ще го... Не. Еми, това ще е така от красивия остров. И... Ай, чао!